Добре. Поредният Twitter трет обясняваш как е станал UST атаката. Дайте ми набързо през него. Ето как луна UST атаката е била координирана и извършена. Атакера взема over the counter акумулация от 1 милиард долара в UST. Взема 3 милиарда долара в биткоин на заем. Спредва малко фът, почва да пуска тук таме някакви твитове на тая тема, на оная тема, да кара да паникьоса хората. Дъмфът 3 милиарда долара в биткоин на пазара, което като цяло да прави паника по целия пазар. 10 минути след като LFG примахват тяхната ликвидност от кърва в Finance Triple, в подготовка за Форпула, атакуващия вече скача, готов е. Изчиства цялата ликвидност от кърва, което е било само 350 милиона, които са били нужни за да се направи това нещо, и започва да дъмпи останалите юнистита върху Binance. Създава един малък депек. Terra Market модула, който е конфигуриран за 150 милиона еднодневни такова труплотове за пек, започва да възвръщат ликвидност върху кърв с целта, нали, да имаш 4 милиарда вместо 350 милиона. Хората започват да се попаникьосат малко, защото биткоин започва да пада, а пък UST-то започва да депегва. Така че LFG започва да продава биткоини и да се опитва да възвърне пега. Ето така е това нещо, което е нещо, което, нали, е било нужно за атакуващия да направи пари, шортики и биткоин. LFG дъмпват биткоин, докато атакера натиска цената на UST още по-надолу. Защото те, нали, продават биткоин да вдигат цената, а уния дъмпят UST да натискат цената надолу и уния почват да им се източат резервите, което е много важно, че те продават на загуба биткоините си. Колкото повече биткоини продават, толкова повече биткоина пада надолу, което увеличава паниката и съответно още повече UST-та започват да бъдат продавани за други криптовалути с цел да излезеш от UST, за да си по-спокоен, и в същото време selling pressure се пада, се увеличава още повече. В края на краища хората изпадат в масова паника и съответно целият блокчейн започва да бави. Централизираните екшенджове спират тегленията и край. Вече нещата са извън контрол. Банкран он анкър. Всеки започва да тегли. LFG най-вероятно реализират, разбират какво се случва по средата на техните биткоин резерви и спират да дъмпят биткоин с цел да спасят пега. И просто остават нещата кот ста да ста. Пега сега започва да се възстановява по натурален начин, използвайки маркет модула. Сухове за големи сделки, направени по време на нощта, започват да се чуват в Twitter. Всичко това е със печалба извършено от някого заради Forpool модула. Това Forpool, как се казваш това, че ми излезе думата от главата, но Forpool. Ако Forpool го нямаше, това нещо нямаше да се случи. Заради изчистването на Forpool, ако беше станал, щеше да има нужда от 3 милиарда вместо 350 милиона UST-тита. The timing was not coincidence. Ей, това е важното. Че това е на 100%, на 100% обмислено, планувано, екзекютнато и прибрани 1 милиард долара печалба. И най-тъпото е, за да прибере някой 1 милиард печалба, криптовалути се сруват с 100-200 милиарда. Както и да е. Както казах, много е важно системите да са резилиент, да са независими, да нямат лидери, да нямат не знам си какво, да могат да оцеляват на всякакви атаки. Примерно за биткоин, нали, дето говорим за примерно 51% атака, където в началото започвам предаването с възможно ли 51% атака върху Lightning Network и казах, че не е възможно. Много е важно, много е важно. Когато правиш някакъв проект, той да е, как да кажа, да може да се справи с 51% атака. В случая това, нали, един вид е 51% атака. Нали? Те и заради това току-що спряха блокчейна. Защо? За да може да не може да такова, да не може да, как се казва, да се използва governance, да се спечели от някой, защото е изкупил лунички на минимална цена и съответно такова. Има majority votes, заради majority of луна.